това ще ми става фитнес треньор за 1 час. Ей, тук в това малко външно фитнесче. Да започваме. Така, Жути, си искам тук да направиш 30 лицеви опори, 30 коремли и 15 клека. Но ще се видим, когато свърша всичко това. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сега искам да използваш онзи конник ето там. Колко пъти ти да го използваш? Смисъл, колко пъти е така да... 15. 15? Да. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Какво трябва да правя? Сега искам да използваш онова ето там. Колко пъти да отида надясно? 30 секунди. Не бе, колко пъти съм надясно? 30 секунди ти е времето, казах ти. Добре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Чакай, не. Колко пъти да... Сега тук искам да направиш 30 гребания. Добре. Ти брои. 1, 2, 3, 4, 5, Чакай, аз трябва първо да слуша това, бе. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. И това беше днешната ми тренировка. Хора, дано да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало, как разбира се, дайте един лайк, абонирайте се за канала с камбанка, да не забравяйте. Също така, ако искате още такива видеа, ако искате част 2, трябва да стигнем 100 лайка като за начало. Това беше от мен. Чао!